и Антилопара ще качим клип, в който се съединяваме в черно-оранжевия уебсайт. С тебе сме родило. Ами да, с Бойко Борисов Димов и Асен Василев обичаме да си правим Fortnite топки взаимно. Някакъв проблем ли имате с това, а? Линшо, предлагам ти брак. Напълно официално ти предлагам брак в момента. И чакам да получа някакъв отговор. Не се базикам. Наистина чакам да получа отговор. Смочи топките! Алехчето ми направи някакъв куркапан, нали? Аз харесвам само обичам да прониквам в жени, не в мъже. Сега да, 20 лева са 20 лева, но това не е важно. Даже сега съм сам, така че... Дами, предлагам ви се. Ето ги и моите характеристики. Така че всяка от вас, която смята, че е достойна за мен, нека да звънне на менеджера ми и ще си уредим някое интервю. Аз съм тук, за да ви образувам. Точно така, изкарвам си хляба с правене на тъпшиги в интернет. И да отида и да си сложа край на живота, защото просто не знам какво по-добро нещо би могло да ми се случи някой. Някой път съм по-краен и вулгарен. Здравей, дядо Коледа! Винаги съм искал да си купя нещо, нашето винаги са ми забранявали. Затова надеждата ми е в теб, че можеш да ме държиш с него. За Коледа искам да получа вейпче с вкус на айс бананче. Ето, виждаш ли какви глупости ми пожелават вече? Едно време не беше така. И какво? Вейпче! Направо си пожелай рак! Или поне пиши цигари го получи по мъжкия начин. Представете си как сте случайен човек и през нощта минавате покрай този паркинг, поглеждате и виждате няколко мъже и около 15 на човека на около 20 години около тях, събрали са и всичките задружно крещят: чеченеца! Ахмат сила! Бембета, мембета, аудима! Аз лично бих помислил, че е някаква секта. И бих се присъединил, разбира се, защото изглежда много забавно. Ох, мамка му преслава, да, мамка му, ела отиши ме, погадай ме, омъжи се за мен, да ми чистиш, да ми готвиш преслава, мамка му. Направо иска да отидем да го изкопаем от гробищата. Нека поне на този празник да не оскверняваме гробове. Мартин Скибедов сама. Вижте, сега ще ви кажа нещо, което може би не знаете. Когато се включите мобилният интернет на вашето телефонче, има една специална функция, наречена Hot Spots. Включвайки я, вашето малко сладко телефонче се превръща в едно мини рутерче, което може да споделя Wi-Fi на останалите телефони наоколо. И така, свързвайки се с интернета на някого с включен хотспот, все едно сте се свързали към Wi-Fi-че. Прекалено големият му сексапил може да ви накара да се ръщите в гащите си против вашата воля. О боже, гледам го. О боже, гледам го. Хора, помогнете, не мога да отделя поглед. Хора, помощ, гледам го. Чеченеца! Вържете го на дърво с краката нагоре, оставете гаргите да му изкълват очите. С голямата сила идва и голямата сила. И си купих скибеди тойлет раницата. И не ме е срам да се го призная. Антилопа, късаме. Направо изпитвам желание да свърша върху този екран. Аз имам пишка. Аз съм сигурен, че те няма пишка. Нямам търпение това мое изказване сега да бъде изварено от контекст. Жена гадна. Да говорим, не да говориме. Аз съм модерната версия на Адолф. Ами хихи, аз искам да говоря с теб нещо много важно. Цял декември не бях на себе, защото Снежанка реши да ме изневери, разбираш ли. Продавах наркотици. Моля? Трябва да се съобразявам малко повече с това какво говоря на моменти, понеже някой път съм... И така, дядо Коледа и Рудолф запалили и полетели с магическия голф с неплатен данък, оставяйки диря от вредни емисии и мъртви птици след себе си. Очакваше ги дълга вечер и много шофирани, но поне преди това бяха консумирали прилично количество алкохол, което да ги държи енергични. Единственото, което оставаш сега, беше да раздадат тъпите подаръци на малките олигофренчета. Вече съм гадже с Линшо. Точно така, миличка, нали с теб се обичаме много, точно така. С Линшо вече сме заедно, обичаме се, планираме общо бъдеще и тя вече не обича теб, обича само мен и даже вече е брем. Весела Коледа, мръсни животни! Имам някакви сериозни проблеми. Сериозни проблеми на главата.
И да правиш повече така, моля те. Или поне като ще го правиш, ме вземе някакъв удобен стол да седна да гледам. И няма да ме убиеш. Ти пък, как ще те убиваме? Нали сме приятели и израснали сме заедно? О, добре. О, благодаря, че бях се притеснил. Ти пък, голяма си шматка, как ще те убия тебе, бе? Само ще те кастрирам. Моля? Ами да, може да сме приятели, но все пак трябва да има някакво наказание за това, че реши да проникнеш в жена ми. Айде, ела сега да отрежем топчиците. Обаче тя ще гръмне във вас и ще ви усъкати до края на така или иначе безсмисления ви и жалък живот. Чао, чао, приятели! Бай-бай!